И здравейте, пичове, в днешното видео ще играем за мега свинята. Да. Но в днешното видео, както виждате, аз съм в клуба на калата, защото аз съм над 10 000 купи. Се приближавам се повече към 20 000. Така, днес ще поиграем малко за кланът на калата. Аз съм играл само един път и даже спечелих, което е много хубаво и така нека започваме. С това, така, нокаут, начин нокаут. За този мап ще взема Франк, защото вижте какъв е модифайера, Big Friend. И сега всички ще са на моя хелт. А именно 14740. Нали, това е модифайера, Big Friend. Friendly, там, не знам какво е. И така сега всички ще сме на еднакъв хелт. Ето, виждате, че да, и те също ще взели Франк, защото знаят, че така ще стане. Ето, сега всички сме на 14740, благодаря на мен. И не... Аз по принцип щях да взема пера, ама сега видях такова. О, не, те са на 14740. Това ще бъде те гавичко. Така, този гаджет, хубавото на този гаджет е, че не взима демидж, че освен, че взима демидж, че освен, че ги придърпва, взима ненормален демидж. Опа, той си хилна. Добре, по него убихме. Сега трябва да внимаваме с този Франк, но тази Пайпър започва много да ме дразни. И най-големият проблем е, че тя има улт, което е лошо. Брат, то защо се самоуби? Нашия. Той има хайпър. То си заради хайпъра, брат. Аз нямам хайпър, въпреки че съм макснат. На мен ми е макснат, само хайпъра не съм си го купил и не мисля да си го купувам. Сега проблемът е, че той има хайпър. И това е зле. Добре, убий го. Пайпър ме отблъсна, което е много зле. Браво, ес бе. Добре, получиха се много добре нещата. Спечелихме този рунд. Сега се надявам, че спечелиме... Браво, бе, добре. Добре, че е този гаджет, брат. Добре, че е гаджета. Добре, че е гаджета, брат, който имам. Много щупен. Особено в това, че се хилва, брат, много щупен. Стъна го. Така сега той е. Ето, стъна го и то. Добре. Спечелихме този рунд. Много съм доволен това, което направихме. Благодаря на нашите. И така взехме още един билет в кланът на калата. Може би аз ще направя клан, но за сега още не. Така. Ето, за сега мисля, че сме направили само 3. Мале, направили сме 3 от 5. Добре, трябва да продължаваме. Само ви покажа нещо. Защо постоянно печеля с Франк? Как ги направих тези номера? Вижте, аз съм на 25 ранг на Франк, естествено, че... Ето защо съм толкова добър с Франк. Защото много го играя. Най-вече, не че удара по-бързо с чука, като е на малко хелт. Поред мен това, което го прави хиперщупен, е гаджета, с който придърпва. Аз на Броу винаги взимам Франк. А нашия да вземе Едгар. Въпреки че този Едгар е много скил броуър. Но виждам, че повечето хора играят само него и единствено само него знаят как да играят, защото са слабаци. Така, тук имаме един броуър, който много мрази. Даже и трите са гадни броуъра, които са взели от другия отбор. То да не би да се опита да стане някой. И не му се получи. Опа. Пак, брат! Той си изхъби всички гаджети без да направи нищо, брат. Брат, колко сте прости. О, не! Ако вкарам. Ес, бе, брат! Това беше велико. Това беше велико. Ако не кажете, че това е велико, брат. То наистина си изхъби всички гаджети по най-малумния начин. Да. Не станаха нещата как трябваше. Щупих стената, но нищо не направих, брат. Така сега трябва да целим поне 1 минута без да ни вкарват голове. Което е много зле.
Не, моля ти се, нашия. Убий Мортис. Браво, бе. Добре, трябва само да спазваме да не ни вкарат гол. Това е просто. Браво, убиха Дайнамайк. В него е топката. Това е са. Не успях да вкарам. Мале, не, още една минута, брат, човек. Даже няма и една минута, има повече даже. Една минута и цели 7 секунди, брат. Как го направим това са? Броубол не е от модовете, в които... Не е мода, в който аз съм много добър. Даже не съм добър изобщо на Броубол. И на Джемград много мразя Джемград, брат. Трябва да целям още 40 секунди без да ни вкарват голове. Не ми вкараха. Брат, нашите не сна 10 минути. Ако загубим тази битка, брат, не сна ще... Така. Брат! Как не успях да вкарам, брат? Нашите дори нищо не правят, брат. Нашите почти нищо не правят. И защо това е наш? Не, това е много зле. Ара, няма ли по-бързо да се разпълна? Не! Брат, много си прост нашия... Не, той е наистина много прост. Той му е много прост. Брат, как няма да успее? Да, брат, знаех си. Точно така ще стане, защото, брат, моите са... Рандомите са просто олигофрени. Понякога е нужно да играеш с истински... Да играеш с някой от клана или приятел. Сега, това тук не е Big Friend. Тъй, че си вземам пипера. И тук я да видим това кой да вземе. Не. Те пасаши имат много тежки броуъри. Други отбор. Ние сега взехме някакви много леки броуъри. Ако нашия вземе Франк, може и да се получат до някъде нещата, въпреки че нашия мисля, че е бот. Не, ние сме с такива много леки броуъри. Няма шанс да загубиме. Те сигурно са взели... добре, не са взели чак толкова тежки. Броуъри. Помислих си, че ще вземат някакви бахти сложните. Ако не сте гледали едно от миналите видеа, в него дигнах Пайпър на 35 ранг с ран... то като ти пуска ботове, брат е... Брат, откъде? Знае къде ще отида аз? Това беше пълен чит, брат, на това му чита. Той не му ме вижда в храстите. Как ме видя, че съм точно тук, брат? И нашите двамата са ботове, брат. А в друг отбор всички са истински, брат. Мале, сега трябва много да внимавам. Да не ме оце... Добре, нашия бот... Нищо не направи, брат, този бот. Веднага умря. И ме остави срещу двама, брат. Един да ми беше оставил, не двама, брат. Аз с двама как ще направя нещо, бе, брат? И от двете страни ще ме целят, брат, и... брат, аз... Няма какво да направя, брат. Брат, да ми бяха оставили поне един, брат. Не, аз просто отказвам. Някой от клана. Ето той е. Ето, че той е в менюто. Моля ти се, приеми инвайта. Моля те, защото не искам да игра с рандами. Рандамите са пълни слабаси. Моля ти се, човек. Моля ти се. Чага. Натиснеш в менюто. Не знам, продължаваме напред. За съжаление, губиме. Тук си вземе специализирания ни броуър Франк. Така, я да видим. Някой ще вземе Едгар, защото в храстите никой няма да го вижда това с Едгар. Добре, и Шели става. Даже му е на Hypercharge. И защо е взел грешния Star Power? Взел е грешния Star Power, това с Шели от нашия отбор. Добре, тия май са истински. Това са Шели от нашия отбор и май е истински. Щом е стигнал до онзи фейм. Сега, тази шелка. За сега няма да си използвам гаджета, ще го използвам само в
в ситуации, в които са опасни. Можеш и тук да го използвам, ама нищо. Ще го използвам на Шели. Така. Добре, убих го. Ето, перфектният случай да използвам гаджета. За сега сме направили 3 кила. Един от нашите е умрял. Така става, като се хвърляш на 50, брат. Маля, този гел, какъв демидж бие и особено с този гаден улт, брат. Улта му е гаден. Брат, защо се премести? И пак ме изблъска назад, човек. Много е гаден. Брат, този гел много ме изнервя. Много ме изнервя гел. Аз на другите ми акаунти го имам, тъй че няма да събирам за... Брат, как ще се убиете наведнъж, бе? Аре, лата ми сега. Айде. Опа, не, молете, не ме отсъвай. Направете един кил, моите. Браво, бе, браво. Спечелихме. Добре, трябва да спечелим още битки. Сега да видим колко. Имам 10 тикета. И за сега 3 победи съм направил. Продължаваме да... Нека изхабим всички тикети. Сега епизода няма го правя дълъг. Най-много 15-16 минути. Не искам да правя дълги епизоди. Така. Значи... Тук ще взема един броуър, но не си мислете, че съм такъв. Не съм Едгар Мейн, но... О, не! Чакай, гаджета. Не съм Едгар Мейн. Взех Едгар, защото това е единственият броуър, който мисля, че е добър за джем граб, защото брат, аз си смених гаджета. Играта нещо бъгна, брат. Аз си смених гаджета. Виждате ли как може да предвидите с Едгар къде може да отиде? Нашия Дайнамайк е трагичен, брат. Тоест, нашия Дайнамайк е трагичен. О, не, гадния. Имам един Power Cube. Така. Не. Така да избягам. Не, брат! Брат, човек, тук му цъкнах улта да избягам, брат. Тук му го цъкнах, брат. И точно тогава ме уби, добре? Сега ще почваме на Амбър. Ако сега си бях взел правилния гаджет, човек. Това е проблема, че взех грешния гаджет. Аз дори го смених. Вие видяхте, смених го, но играта не ми го учете. Брат, защо всички играят Гео? Много ме дразни Гео, брат. Много мраза Гео, брат. Той броуър толкова гаден, човек. И улта му, брат, е гаден. Брат, то откъде само има улт, брат? Моля ти се, нашия кланци. Не, то... Yes, бе! Браво, бе, кланци. Само не умирай. Трябва да убием Мортис. Той е с 8 джема. Ма проблемът е, че той идва да го защити. Идва да го защитава. Добре. Значи това Мортис. Чай сега, че се съживяват неговите и имат и имунизация, което е много гадно. Добре, убихме го. Сега моля ти се нашия клан си да бягаме надолу. Не се опитвай да ги биеш нашия. Просто си бягай. Ама не разбирам, що нашия се опитва да ги убива. Аз не, като взема джемовете, веднага бягам назаде. А не да се правя насилен, аз мога да убия оня. Нищо, поне важното е, че спечелихме. Ама никога не се правя, съм силен с всички джемове, аз мога победа. Винаги бягам назад. Никога, като взема всички джемове, винаги бягам. Никога не стоя и не се правя на силния, че мога да ги взема всичките. Добре, имам 9 тикета, за сега 4 победи съм направил. Ще направя още 2 битки и те ще са последните за епизода, защото не искам да направя дълги епизоди. Така, имаме Big Friend. Иначе ще вземам Франк. Тук ще да взема просто такова. Нали има Big Friend отгоре, Modifier. Ето Modifier, Big Friend. И заради това взех Франк, за да може да сме на много хелт. И това ще бъде много добре, особено за Dynamite човек.
и за Спайк, защото Спайк има много малко хилт. И тя от другият отбор са тъпи, защото не взеха Франк, брат, и сега ще са малко хилт, а ние ще сме по 14 000, 15 000, брат. Нашите са 15 000, което е много добре. Те са само по 6800 хилт. Тъй, че ние имаме огромни шансове. Но докато не се стесни зоната, докато не се стесни зоната, аз съм безполезен. Поне като се стесни зоната, тогава ще бъде много добре. Сега всички сме на 14 000 хилт, което е много добре за нас. Особено за Дайнамайка в опасни ситуации. Брат! Всички мен целят от другия отбор. Защо не целят моите теммейтове? Защо не целят моите, а целят мен всички? Абсолютно всички. Анджело. Не, брат. Брат, давай. Не. Брат, аз... Добре. Не. Абе, брат. Добре. Не, няма шанс. Леон ще го убие. Моля ти се, внимай. Давай. Брат, брат. Играем с Спайк. Спайк е бахти силния броуър, ти пък умря. Спайк е по-силен от Леон. Брат, бико! Мале, как стана това? За малко да умра човек. Сега имаме Анджел, който изобщо не е зле, защото е сам, и второ трябва да си чарджи на атаката, за да направи нещо. А той така нищо няма да направи. И умря току-що. Така, нека продължаваме, моля ти се и този рунд да спечелиме. Добре, мисля, това да е последна битка, няма да правя още една, защото епизодът ще стане прекалено дълго. Защото кой ще иска да гледа по 30 минути епизод, примерно. Ето, това беше хубаво за Dynamite, че на толкова много хелт от Леона, който може да го пребие 1000 пъти. Така че трябва да внимаваме много. Не трябва да им се даваме. Проблемът е, че разбиха стените и това е още по-голям проблем за мен и Dynamite. Защото аз зад стените се пазя. И сега, добре, че поне тези железните стени не могат да се чупят. За сега никой не е умрял от техния отбор. Проблемът е, че техния колт много жестоко ни бие. Не, брат, той прескочи минута. Добре, Леона е невидим, видях го, че е невидим. Нашия Спайк умря, за съжаление. Идва сега. Добре, че нашия Dynamite го стънна. Да мога да го придърпам с гаджета и да го пребия. И сега трябва много да внимаваме. Добре, нашия с Dynamite не е лош. Брат, то с Анджело не разбирам, защо просто не се отказа, брат. Вижда, че нищо не мога да направи. Това мисля за днешното видео, хора. Стана пичове, хора и народе. Това беше нещо видео, надявам се да ви е харесало. Това беше от мен, чао. И това видео може би ще го кача в неделя, защото тогава ще, нали, след 2 дни ще бокс на мега свинята и ще събера тези 2 видеа. Това беше от мен, чао. И здравейте, пичове! В днешното видео ще отваряме мега пига, който е пълен. Както виждате, да, това е продължението на видеото. И аз съм в клънът на калата, да, както казах в миналото видео, защото имам 19 000 купи. И сега чакаме още 18, 17, 15, 14. Чай да ни напишеме късмет, добре. Не се надяваме другите да имат късмет, както и ние също. И така. Мега пига. Що не се отваря? What? Чакай, защо не се отваря мега пига? Той ще се отвори постепенно, докато се напълни. Ясно, добре. Другите напуснаха клана. И сега чакаме още. Трябва да се качи догоре, нали, тези неща. И отваряме мега свиня. Още малко трябва да изчакаме. И ще имаме мега свинята. Да се надяваме. Чакам, но нищо не става. Мега свиня, отвори се.
Пичове, оказа се, че може би в 12 часа и 10 минути ще го даде и да се надяваме да бъде така. Защото ако нямаме мега свинята, броуъри няма да имаме. Всъщност в шопа има лу за 80 джема. Но този лу няма да го купим на този акаунт, защото има една много хубава оферта, която ще снимам видео на нея в шопа. За 3300 кредита 200 джема и така ще успея да отключа Мейк и Бони. Да. И затова няма да си купя лу на главния акаунт, а ще си го купя на по-малкия акаунт и там ще го тестваме. Но за сега няма да се го купувам, за да има по-голям шанс да ми се падне нещо хубаво от мега свинята. А сега нека чакаме. Добре, пичове, вече даде мега пига. Сега нека се молиме на всички богове за броуър. Добре, 212 блинк, 1016, добре. Сега имаме 40 стар дропа, човек. Което е реар. Супер реар. 50 блинк. Моля се, човек. Дай едно. Никога не съм карал 40 стар дропа от мега пик. Най-много 20. Сега ще го отворим бавно. Да, бавно нищо не става. Добре, поне един броуър. Един броуър да ни се падне. Защото ако не ми се падне един броуър, много ще се... Добре. Сега нека се молим на всички богове. Моля ти се, не ми се пада броуър от не знам колко дни. И затова се моля много за броуър. Вие ударете един мощен лайк, за да може да ми се падне броуър. 3, 2, 1, затворям, че го отварям. Не, брат, как ще ми даде Star Power? Защо Star Power, бе, брат? Защо Star Power? Аз искам броуър, не Star Power. Брат, ти се базикаш с мен. Още 20 стар дропа имам, шанс да ми се падне. То скин на Франк. То скин даже е рер скин, но даже повече ме кефи от другите скинове на Франк, които имам. Брат! Не моля броуър да ми даде. Брат. Да, брат, то само рер, брат. Няма ми даде и един броуър на този акаунт, брат. Брат, бе, всичките ми надежди само гаджети и Star Power, брат. Не моля един броуър да ми даде. Бах ти късмета, човек. Никакъв късмет няма. Просто играта ме мрази много. Сериозно. Добре, последния стар дроп. И абсолютно нищо от мега пига. Отвратителен късмет. И сега ще напишем. Абсолютно нищо, човек. Нищо не ми се падна. Какъв е то скъпан късмет? Вместо да не се падне броуър, не се падне Star Power от Legendary-то. За Леон. Брат, то дори Star Power аз не го ползвам този Star Power. И второ, отдавна не съм играл Леон. Чай са. Да го наместиме по Most Trophies, аз така го нареждам. И стил тъпа такова гаджет. Що ми се разбърка? Добре. Нека отиваме към следващия акаунт. Сега на този акаунт, който сега пускам, ще си купим лу. Не на този, обърках се на един друг всъщност. Ето мегапик. Event over. Смажда мегапик. 60 блинк. Добре, имаме само 12 стар дропа, което малко е. На главния акаунт имах 40, но играта не ме харесва и ми даде глупост, брат. Надявам се на този акаунт нещо да ми даде, но май нищо няма. Тук би трябвало да имам бонус стар дропове. Да, имам. Аз съм на първо място тук. Имам 15 от 15 победи, имам 6 бонус стар дропа, което много ми харесва. И сега се моля, брат, аре бе, едно Legendary не мога да даде. Сериозно се базикаш. Ти се базикаш със мен, брат. Не. Всъщност няма да ги вземем тези кредити. И така, нека преминаваме към
този акаунт, на който сега ще си купиме Лу, след като отворим мега свинята. Поне на този акаунт. Мисля, че на този акаунт за първи път отварям мега пик. И сега Броуър. Скин. Он е скин на Бо. Нищо особено, брат. Някакъв тъп скин. Да, няма да ни даде Legendary или Mythic, защото късмета ми просто не повторим. Да, брат, 3. Брат, защо само Rare, бе, брат? Сериозно? Не. Давай играме, мрази. Но преди това да не забравям. Отиваме тук. И байка, Free Purchase. И си взехме Лу. Добре, имаме вече Лу, но вече имаме само 18 джема. Сега отиваме на този акаунт и това мисля, че е последния акаунт, на който имам надежда за нов броуър. Да ми се падне от мега. Сериозно, толкова малко ли, бе? Нищо няма ми се падне, нали? Знам, нямаме. 27. Тук пак има много стар дропове, от които всичките са Rare. Супер Rare. Моля се, всичките ми надежди, последните ми надежди, моля, ударете лайк, за да ми донесете късмет видеото. Броуър, брат! Не сте лайкнали видеото и заради това лайкнете видеото, моля ви. Да имам късмет. Да, супер Rare, супер Rare. Нищо няма да получиме. Аз съм жестоко разочарован от моя късмет. Не знам, ако има следващия път на такива неща, май е по-добре да извикам някой друг да ми ги отваря, защото аз изглежда, че нямам никакъв късмет. Но от късмет е неповторимо лош. Брат, защо само Rare? Не, това ми бяха последните надежди за тази игра. Хора, повече няма да има пичове и хора, видеа повече на тази игра няма да видите. Добре, пошугувах се. Ще има видеа. Чай, аз не трябваше да си купувам майло. Не е на този акаунт. Добре, помислих си. Значи, добре. Сега отиваме на по-малкия акаунт. Това видео ще стане много дълго, като го съединя с другото. Затова ще направя само една битка с Лу. Здрасти, Лу. Добре, така Power 4 си добре. Защото не знам дали ще ми харесаш. И ако ми харесаш, зависи, ще апгрейдна. И, нали, това ще бъде последната част от епизода, където ще направим кратка битчица с нашия Лу, който си купихме. И започваме. Така. Сега трябва да дойдем пред тази Пени. Как не го оцелих, бе, брат? Аз съм много крив. Добре, така. Взехме един Power Cube. Много съм доволен от това, което направих. Имам Лу. Всъщност изобщо не съм доволен от това, което ми се падна, но поне отключих Лу безплатно. Такова не безплатно, аз си го купих. Брат, как не оцелвам? Бързо. Добре, удариха. Тя ще метна втори. За по-сигурно. Айде, стъната. Гриф. Брат, това ме ланшотна, бе. Това ме се днешно видео, пичове. Изобщо не съм доволен. Това беше от мен. Чао и до